Учителко любима, в този ден и час за твоите грижи, мили, благодаря ти аз. За той, че без умора за нас се грижи, ти и любовта си твоя на нас се подари. Благодаря ти, моя учителко добра. Ти, майка, беше втора в радост и беда. Да си учител е призвание и гордост. Затова продължавайте напред в същия дух, да напътствате хората, които ви имат доверие и да ги учите не само на знания, но и как да бъдат наистина щастливи, когато използват всичко научено. Честит рожден ден! Честит рожден ден, госпожо Обева! За Бог! Чест! Мощно походно ура! Ура! Раз, два. Свободно! Сега направо пак на зала, нали? Да. Благодаря. Ще вземем ли? Може ли господа да се долу? Ама буквалец. Бързо е, чекай. Маско, ти идва, чакай. Равнис! Чакайте. Чакай, че е малко каза. Миро! Към актовата зала. Ходом! Марш! Чакай. Чакайте малко. Да подаря. Госпожо, малко по-бавничко, моля. Малко по-бавничко, малко. По-бавно. Вижи крачки. Чакай! Давай! Бързо! Бегом! Кой идва? Кой? Това ще пак закъснява ли? Не. Много ви честите. Може ли сте много да ви честите? Госпожо, заповядайте. Това е от целия поход. Благодаря. Нямам рожден ден, намазах покрай госпожа Добрева. Много благодаря. Много беше хубава организацията. Сами са си я направили. Така че, значи видяхте ли, че можете всичко сами. И това най-много ме радва, че ако не сме ви научили на всичко, поне сме ви научили как да мислите и да се справите. Сами се организирахте, браво, бяхте много добри. Наистина съм изненадана, че госпожа Добрева и аз намазах. Айде сега. Свободно! Любовичен си, Павловичен. Походна крачка към актовата зала. Ходом! Марш!